Здравейте! Като за начало ще ви представя смисъл на игровите техники в час с една много мъдра мисъл. Посредственият учител разказва, добрият учител обяснява, най-добрият учител показва нагледно. Великите учители вдъхновяват. Аз съм Станислава Добрева, почти на 17 и съм млад преподавател, учител по добродетели. Заедно с моята ръководителка, госпожа Вилма Начева, работим по проект Добродетели към Фондация Благотворител. Днес съм тук, за да ви разкажа как аз преподавам ефективно, благодарение на игрови техники и как печеля вниманието на учениците си така, че като ме видят в коридора забързана за някой час, се усмихват и веднага правят връзката коя съм аз и какво им говоря. Ще ви разкажа за един от последните си уроци. Клас 6, урок Творчество. Предизвикателството за мен беше да направя така, че да им спечеля вниманието, а и да успея да го задържа. Зададох домашна и тя беше всеки от тях да напише на лист тези неща, които смятат, че не владее. Никой не им беше задавал такава задача и за мен силният момент беше, че още на елементарната домашна успях да им грабна вниманието. И така получих великите списъци не мога. Събрах ги в час и ги накарах да забравят за тях. Хубавото при нас е, че ние не четем уроци, не носим учебници, не пишем планове. Вдъхновена ли съм аз? И те се заразяват. Имам няколко основни цели, около които се въртя и се опитвам да работим. Давайте винаги най-доброто от себе си, давайте на другите най-доброто от себе си, поставите си благородни цели, планирайте и практикувайте и развивайте дарбите си. Старая се да им давам повече задачи за разгадаване, да си задаваме взаимно въпроси и заедно да търсим отговори. В час елегантно, благодарение на различни практически задачи, обяснихме какво е творчество. Те са творци и мисля, че го провярваха. Направихме си на флипчарт дървото на възможностите, което надявам се след време ще се превърне в дървото на целите. Поклоните налепихме листчета, където децата изписаха своите умения от една страна, а от другата това, което искат да владеят. Това беше привлекателно за тях и за моя радост, през часа наскачаха да си довършат бележките. Поливахме дръвчето. Играхме също така и на асоциации. Така от той извъня и тя умря, създадохме Джон, чийто телефон звънна, той го вдигна и с кабела бутна аквариума с златната рибка. Стигнахме до това как мама и тате творят, оттам и разбрахме, че имаме няколко неподозирани кулинари в класа. Опитахме се да създадем също и таен приятел и го направихме. И разбира се, следващото междучасие всеки си знаеше тайния приятел. А какво направихме с немогалищетата? Това ги разби и наистина закопахме невъзможностите. Излязохме в погребален марш и отидохме на двора на училището. Имаше момчета, които по-рано ми бяха казали, че умеят да копаят. Чудесно! Изкопахме дупка гробница и погребахме неможенето. Извършихме цяла погребална церемония. Някои проявиха дори артистични умения. Импровизирано заплакаха. Направихме си надгробна плоча. Те написаха Rest in Peace, не мога. Това беше забавно наистина. Върнахме се като можещи хора. Вдъхновители и вдъхновени. Омагиосен кръг. Благодаря ви!